Здравейте на всички, аз съм NoTanks и добре дошли в 15-тият епизод, уважаеми зрители, на Rise of the Tomb Raider. Продължаваме там, откъдето стигнахме последния епизод. Голяма част от епизодите ги стримвам, а този го записвам, може би още един или два. Има от епизодите, които не са стримвани, а са само записвани. Много ми е приятно. Последната път, когато стримвах, разбрах... Какво? Разбрах, че сме... много близко до... Само бомбини не искам, само бомбини не искам, печали. Разбрах, че сме много близко до финала, уважаеми зрители. Така че, за съжаление, напълно възможно този епизод да е един от последните. Какво става? Викаш из релоудинг. Само не презреждам, печали. Кака Лара е батка. То какво го правим? Оооо! От това го разсипахме с кръчето. Кръчето, уважаеми зрители. Я да ги зумне малко това. Може би другия път като зумам трябва да съм презаредил. Лего, Ларче, лего, лего. Елеганс, елеганс трябва да има. Това определено е много елегантно обаче. С този скил, който си вдигнахме, който не покажа кога му правим хедшот. Къде си ме, баце? А, дега, подай се, не се мъчи. Не се крий там! Тук мога да... Чакайте. Да лутнем, да събереме гащите на лошите хора. Тук гледам, че имаме и стрелички, имаме и капини малко. Да хапнем нещо. Така. Ей, ти можеш да ги взрива и направо да им събора гащите. Да, ама не. А също, натам ли съм? Да. Защото и тук ми се струват... Лара, ти трябва да се върваме. Ми трябва да се върваме и ти е в отбор. Къде да се... Къде да се скриме? Ех, мой! О, те ги правят на създърмиците, бе. Ти е поклащен и уважаем зрители. Тук ни затрупа ли, бе? Къде идваш ти, бе, приятелче? Чакайте, бе. Те, качи ми метът граната и да им взрива малко гащите там аз. Това пушчета всеки случай е много елегантно. Много ми харесва. Лутче тук, лутче там, гащички тук, гащички там. Всичко се събира и се прибира, защото трябва да сме батки. Уоу, та статуя е доста скандалитетна. Стига с тия гранати от чай. Добре, да ги почнем малко с помпата. Не. Не е добра идея. С това ги убиваме с един изстрел, това е яко. Чакай малко, по-спокойно. Хилерионе. Я да се хилнем малко ние. Охо, има двама с... Двама с щитове ли? Кефи ме, че... Това защо си мисля, че беше отпред, бе? Не мислех, че е тук. Как ти да е? Чакайте сега. Кръчето. Леко, баце, леко. Добре, бе, защо не мога да го... То да го обработим, да го... Или с помпата да го разкършим малко. Или той като замахне... О, чакайте. Той па много кофти замахва. Брат, аз направо го разпрах с тази помпа, аз какво го чакам, бе? Чага! Повече не да те чакам никога. Окей. Какво става? Какво става, Ларче? За кое казва ошит? Какви са тия бомби? Дори не знам какво направи София, освен това преди малко. Но... Няма какво да стане. Уважаеми зрители.
Чакайте, че ми премигват тук екраните. Исках да махна тази черна линия отгоре и отдолу, но явно другия път. Point of no return, there are base camp beyond this point, fast travel. Добре. Чайте да се имаме тук. Така ще гледаме като филм малко, не знам. С тия линии отгоре и отдолу. Не е много яко. Това мога ли да го... Мога да. Аз направо се разчувствах. Мале, вижте какво стана, бе. Добре, помпата стана супер скандална. Нещата стават все по-скандални. Тук какво е, бе? Нищо сериозно. Добре, скилове. Имаме скилове. 5 скил поинтс! О, направо всичко наред. Е, това е. Е, така се учи, уважаеми зрители. Скилове. Защото ми прави впечатление... Охо! Ми прави впечатление, че... Каквото сме научили до сега. От първата страница всичко ни е супер... Efficient, т.е. всичко ни е супер ефективно. Тук сега някакви скоци ли ще трябва да имаме? Да. Правим. Какво остава дълго, бе? All squads, I have a visual on Croft. Shit must not be allowed into the chamber of souls. Е, сега, точно там отивам, пича. Друго си е ларчето да ви кажа името, обаче, уважаеми зрители. Какво трябва да убия то ли, бе? Ларчето ги измисля. Давай, бе. О, много слабо. О, не. Успях да смена. Успях да смена и става. Чакайте, ще се борим на какво. Жаль, зрители, много се хайпвам. Кой се качва там? Кой се качва там? Чакай. Къде? Кво става тук, бе? Кой си ти, бе, брат ми? Какви си тия бели дрехи, бе? Много красиво, всеки случай това там, искам да видя какво е. Виж, тук има някакви батки, които ми се качват горе. Само не отгоре да ми се качват и печаги, защото ще ми направя с дърмица. Ма какви са тия друго? Те откъде идват тия? А те са тия, па са някакви други. Само няма да ми стреляш печаги с този лук. То, що стои с гръб към мене, няма ли някакво уважение? Само уважение няма печаги. Аз къде се предполага, че трябва да отида? Какви са тия работи? Тук нещо ми светиш. А те ми светят телата им да ги лупи. Харесвам. О, патрони за помпата. Идеалисимо. Насам ли съм, бе? Брат, само насам не съм. Добре, аз защо не виждам къде трябва да отида? Къде са това, бе? Слезаме тук малко долу да видим какво става. Watch out, Laura. He's on his way to you. Е, някаква ракета ли, бе? Леко стия... О, сега пак ли трябва да правим схема? Извърша ли някъде нещо? Добре бе, релоудвайте бе, няма зор, бе. Няма зор, бе. Да се надяваме, че тия тухли са някакви здрави.
не се напрягай, София. Айде. О, направо ги се сипвам. Какво става, какво става тук? Умряхме като жабка. От някъде ни настреляха много жестоко. Аз очаквам, че докато този хеликоптер се появява, никой няма да идва от никъде. А той идва от самата народ от всякъде. Само да стреляш така, че. Предзаредим. Добре, че ги убива това от един път всеки случай. Защото иначе е фатално. Е, много сол, много сол. О, още по-сол. А, дега. Хилчот. Той уни. Още ли надолу слизаме? Това къде се скрият, нали? Само няма се криш там, печага. О, не. Къде е братчето ти? Бяха двама тука, бе. Какво стана? Точно си викам, тоя печага тръгна ли си? Купоната първа започва, бе. Никой не искам да си тръгва. Някакво запалване на гащи имаш тук. Ти обаче трябва да ги лутваме здраво. За да не стане така, че да останем без патрони поради някаква причина. Имаме и храсти и всякакви схеми. Добре, разбрах къде е пътя за нагоре, а пътя за надолу къде е? Или тук е най-долу? Кома е най-долу? Добре, бе, какво става тук? Тия се събарат ли? Какво постепенно ли? Каква е схема? Вие що сте се скрили тук, бе? Тие какво правиха тук, бе? Искаха някакво самостоятелно местенце ли, бе? Чакай. А! Явно е трябвало да избиеме всички, а аз се чуех къде се намират всички. А те тия са се бяха осъмотили там. Секси таймс. Ех, майго! То съндък. То съндък едва ли ще издържи, София? Съндъка е пластмасов. Капа. Добре, ние сме заредили по шкалото, нали? Да. Само няма стреляш, пичага. О, ма той... Аз бая съм го позапалил хеликоптерчето. Задницата му гореше. Ех, мойто. Добре, добре, ще ви дам сигнал само да виждам хеликоптера къде. Хеликоптерионе, къде си, братко мой? Покажи се, бе. Колко пъти е, брат? Стана ли работата? Тя не само, че стана работата, ми аз паднах някъде. Ларчето обаче батка това, няма какво да стане тук. Тие защо така се подрежда? Те не знаят, че съм тук ли? Тук има някакви гъбки. Обратно горе, обратно горе, Варче. Тук е някакъв дим, уважаеми. Тук е някакъв сектор за дим. Дали ми видя някакъв друг, защото се пусна скандалитетната музика? Ооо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 о
всичко наред ли е тогава? Ето го още един маняк. От тук някакъв ме гони. Само няма ме гониш, печак. Само няма ме гониш, защото ми гъцам тихо и тайно. Е! Ай, ме гонича. Подай гащите там. О, тук имаме някакво. Нещо не ми харесва, какво чувам, уважаеми. Знаете, някой грухти. Къде тичаш ти, бе? Find an exit. Къде, къде е изхода? Тръгвам си да виждаме, чакай само да се взема всичко. Има ли още тук тела и такова? Да. А това е хеликоптер. Само няма ми пипашова капичага. Тук му искат вземат на ларчето. Да, давайте да го... Аз как го убивам, верно, като нямам оръжие. Стелти. Сега ще видиш, бац. Кво е това? Добре, бе, какво се причиних сам? Не, май! Аха, трябва така да го мъчим, добре. Ма лимит, на ларчето ни трябва да оръжи, уважаеми зрители. За да разкъсвам. Но ясно, че не мога да видиш, баци. Това страшно е. При себе, господин Безкрайни Патрони 2016.com. Чайте, че запалихме и гащите. Бързо. Скри се някъде, ларче. О, не. Трябва да взема май от тия. Е, сега вземам. Чакайте, бе, какво стана? Защо не мога да крафна това? О. Хилчи. Е! Ай са! Сега не ме виж. Ай, още! Айде баци! Че много ги правиш! Блокът си ми я даш! Дай си ми блока! Що ми крадеш лъка, бе? Крадеца на лъко, бе! Това е, баци! Не, ларчето е meant for greatness! Как му го казах готвен? I did it all. All of this. For her. Don't you walk away from me. Wait! Trinity killed your father. No. You're lying. He begged for his life. Okay. And when that failed, he begged for yours. You're wrong. Shut up. Just shut up. Come on, do it! Адриана! Учави, зрители, скарах си къл! Адриана! Ме нападна, той иска да го убия. Няма да го убия. Никога. Да се мъчи. Е, явно няма да се мъчи много. Burning hell. Какво става са Chamber of Souls? Този момент, уважаеми зрители, в който изведнъж една лапа се появява на коляното ви.
и просто се забожда. Ана, стоп! О, не. Your men are defeated. Your brother is dead. No! That's what Trinity has wrought. Death. And that's all they'll ever bring. Give this up. I gave up everything for this. I have no intention of giving it to Trinity. What about your father? You're dooming him to be mocked by history. How can you let this go? When you're so close? I'm willing to make that sacrifice. I can't let you take it. Think of the millions suffering and dying. We can save them. We can change the world. Together. The cost is too high, Anna. We aren't meant to live forever. Death is a part of life. That's easy for you to say. За съжаление, така. You're not the one who's dying. But this isn't about you. This is about humanity, about protecting what it means to be human. They're coming. We're surrounded. Oh. Jacob, look out! Той не може да умре. The source is not meant for the world. Oh. На ларчето пистола с този заглушител е доста по-голям. Another Croft doesn't have to die for this. Another Croft doesn't. Тя какво искаш да кажеш с това? Чакайте, че Адриана пак ще ме нападне. Well, I'm not. И само няма да ги убиеш, мацка. Само. Само не очаквай всичките тия да умрат тук. I'm dying. This is my only hope. По-скоро не, мацка. Става много скандално. Всички идват от всякъде. Ларч, какво правим? No! Чупи ме го това, така ли? Щом той вика и София. Това са се душите на всички. Jacob, hold on. А той Джейкъб са дали няма стане смъртен? I've held on for too long already. Той си, все пак е бил безсмъртен. Ма дали още? I've met few as extraordinary as you. Е, много мило. It's finally happening. My ending. I'm sorry. Що подчервеня лицето така, бе? Въстава, бе, брат! Той окото, то всичко бъгва. Той остарява, да, значи вече не е безсмъртен. Да. Той остарява направо в... за секунди. My dearest Lara. I often think about how my father would turn over in his grave if he knew the shame I had brought upon our family's name. Croft, what does it even mean? I just hope you can make your own mark on this world someday. Remember, тя го прави. Определено го прави. Not who we are. Така е. Много е важно какво правите, уважаеми зрители. А не какво си мислите и какво говорите. Дела трябва да не думи. I think you would have made the same choice. Come on. You've got a plane to catch. И Джона е добре. I listened to his last tape 1,000 times, but it's as if I was hearing my father's words only now, for the first time. It doesn't matter what choices he would have made. I have to make my own. The myth of Katesh
was real. There are secrets out there that can change the world. I need to find them. Not for my father, not for anyone else. For me. Trinity is still out there, and they're more powerful than I ever imagined. I can stop them. I can make a difference. I can make the right difference. Уважаеми зрители, това беше първият Tomb Raider, който игра, и за мен беше огромно удоволствие да го изигра за вас. Надявам се, че сте се забавлявали. Наистина беше много приятно, точно като някаква приказка се развиха нещата. Хареса ми доста героят на Лара, както са го направили. Да, това беше всичко за тази първичка на Rise of the Tomb Raider. Ако ви е харесало, може да споделите с приятели целият плейлист. И ако пък не ви е харесало, може да не харесате или да дадете палец надолу. Това беше всичко, момчета и момичета, от Rise of the Tomb Raider. Надявам се, че ви е харесало. Това беше всичко и от мен за... Чакайте, бе. Две седмици по-рано. Какво става тук, бе? Anna. You said another Croft doesn't have to die for this. What did you mean by that? Или това две седмици по-късно. А що ми се стърчи? You killed my father. Да, и мен това силно впечатление ми направи, но Лара тогава не обърна никакво внимание. И кой го изпълни? Кой го трепа, бе? It's done. Good. What about Croft? No. Not yet. Not yet. Какво става тук? Това ли? Да. Уважаеми зрители, това беше всичко. Явно ще има още. В смисъл, явно ще има още нови части на Tomb Raider. Надявам се, че ви е харесало. Това беше всичко от мен. Беше ми много приятно, наистина. Чао, чао. Всъщност и благодарности на NVIDIA, че ми подариха тази игричка, защото благодарение на тях е играем. Това беше всичко от мен. Чао, чао.